Да не смееш да кажеш, че си от България, да управляват бандити. Ние сме българи! И затова сме тука! И ще бъдем тука! Който да избере, трябва да разбере, че има гражданско общество и не може да си прави каквото си иска. Сега няколко от момчета от моето обкръжение, имам приятели, които казах се занимават с интернет бизнес, които съпортват групата, което означава, че държим една много сериозна underground медиа. Имам страшно много последователи във Фейсбук. Днеска ще го обявя и във Фейсбука си, като до дни ще направя профил, където всеки може да се чувства съпричастен. През тази група смятаме да правим организации за протести, естествено с точно това искаме да правим, мирна съпротива. Аз много харесвам идеята на Махатма Ганди и Мартин Лутър Кинг, защото на насилието, ако отговорим с ненасилие, единственият начин на злото, ако отговориш с добро, така най-лесно можеш да го победиш. Защото ако скачаме да се биеме с полицията и по този начин ще обезмислим идеята за добро бъдеще. Доброто няма нужда от насилие. Как се казва групата? Ами, аз се обявих малко по-рано. Група за Уличен натиск и ненасилие. Да, чая, че точно преди минути измислих името и инициативи ще има, освен на музикални инициативи, мисля да се отдадем основно на черити, на благотворителност, да съберем хора, които да помагаме на хора в нужда, защото в момента, ако държавата не е в такава ситуация, че ако ние сами не си помогнем, няма кой да не помогне. Има толкова хора, които имат нужда примерно от медицински услуги, деца, които са зле и майките, бащите им няма как да ги закучат, защото държавата не ги интересува за тях. И аз, между другото, и до сега в месеца правя поне по 2-3 благотворителни участия. Мисля това го засилиме още повече. По този начин да предизвикаме доброто в хората и въпреки, че правиме рап музика, това не означава, че сме лоши хора. 100% ще влезем в парламента, 100% там ще можем да надушим миризмата на гноита и ще можем да ритаме в кокълчетата всеки, който иска да предаде народа си или да обслужва нечии интереси, да си пълни собствената гуша, а не за сметка на бедните хора. Естествено, няма да пречиме на бизнеса да се развива, но всичко, ако е за сметка на нещо, ако е за сметка на народа, направо ще им ритам задниците дупка. Те изтъркани лица в политиката вече загубиха всяко доверие, институциите загубиха доверие, съда изгуби доверието, прокуратурата изгуби доверието, президентството изгуби доверието, полицията отдавна мутре, тежкаре и покровителства, мафията, т.е. те продават всичките неща. Ако искаш да видиш колкото обичат хората, заповядай на улицата. Да видим дали те обичат хората, ама без охрана. Защото с охрана всеки може, нали? Ти имаш там колко милиарда, разбрах скоро. Ами те във Forbes, ти представяш каква наглост, във Forbes го писаха, че е най-богатия българин. Чакай, извиняй, ти какво работиш, че да си най-богатия българин, бе? Ти разбереш каква малумна работа. Даже сигурно той казал, що не съм написал, той е мега тъп човек, разбереш, той е вместо да... Ако крадеш, кради поне като хората ти си, даже за крадец си много тъп, бе, разбереш. Ами това е антипод на апостола. Той не виждате ли, че падайки от власт, заплашва, прави така, че да набута всички хора под себе си, прехвърля вината на най-близките си, примерно Вълни Дянков, той е като най-големите мишки, дето оплашено животно и приятелите си, той е готов за власт да заколи най-близкото и най-ценното си. Той е такъв тип животно, разбираш. Неговия психологически портрет е такъв. Като казвам, че антипод на Левски, за 100% за Бойко важа, ако падам аз, цялата държава да падне, ако печеля, да печеля само аз. Това го доказа. Ако всички вярвате в каузите на апостола, 100% не гласувайте за ГЕРБ. За който друг искате да гласувате. Ако искате за мене. Ако съм ви прекалено груб, гласувайте за някой друг. Има толкова много хора, които ще представят идеите си. Това е демокрацията. Аз не искам гласувате само за мене или да бъдем новите бойковци, месии и неща. Няма нужда. Царя дойде, нищо не направи. Бойко дойде, нищо не направи. С месии няма да се